Уважаемый профессор Белоев, уважаемые дамы и господа, бих искала да ви поздравя по случай 75-та годишнина на вашия университет. Благодарение на усилията на вашата университетска общност. Русанският университет предлага качествено образование и отлични възможности на своите студенти. Университетът развива и богата международна дейност, като успешния съвместен проект с Университета Корнел в Нью-Йорк. Надяваме се и в бъдеще да работим заедно, за да имат младите хора в България повече възможности да придобият ценен международен опит. Поздравявам всички преподаватели и служители на Русенския университет за подкрепата, която оказвате на младежта от вашия регион и от цялата страна за едно по-добро бъдеще за всички.